Гледай си. Айде, избирай си вече кола. Колко време ги гледаш, още не си избрал. Още не си избрал кола. Телефона гледа. Гледам по телефона, да. Ти си избирай. Минай ми и покажа аз как ударя. Ще да покажа на майка ти как не можеш да си избереш кола. Колко време стоиш и избираш и нищо не си избрал. Виж колко много коли има и нищо не харесваш. Аз нещо харесвам. Кое харесваш? Аз сега ползвам. Така имах бе. Чакам бе. Хайде смиме. Так ли съм смена. Аз гледам които тая. Какво правиш? Сминай ми в телефона. Снимам те. Хайде. А ти не съм аз бе. Там на друга играчка на детенци. Бебешко. Бебешко, да. Айде, избирай си за тебе. Искам да смина с мене. Ама имаш една минута да си избереш играчка. И после тръгваме. Ако не си избрал за една минута, няма да купуваме нищо. Баба ти мина с мене. Аз сега гледам кои са хубави. Ето е Ауди. Нали искаш Ауди? Ето го Аудито. Няма друго Ауди. Аз може две. Не може. Една. Две. Една. Две. Кои си хареса? Кои две? Ама къде са? Я да ви, кои две кои? Ще е еднакви бе, тати. Червена и черна. Медците си еднакви. Добре, взема. Не може, тати. Или една голяма, или две малки. Може две, ама малки. Така е. Те са абсолютно еднакви коли, дето си ги взел. Само едната, дето е черна, другата е зелена. Добре, взема друга кола. Тази. Сега. Една голяма или две малки. Избирай. Пласт и пласт. Избирай, тати. Или една голяма, или две малки. Добре. Тези бебешките играчки, защо бъмча толкова надула ми главата, бе? Това нещо надула ми главата. А пък аз, ако не избереш веднага кола и те прибирам без да ти купя нищо. Аз взема коли метри. Тази белта. Аз взема и така. Тази. И те са еднакви. Вижте и цвета и всичко им е еднакво. И този е. Ами да, еднакви коли си избрал. Този аз. Сочо една, татенци. Една. Аз взема
сложил. И сега... Това не мислите. Това е дочи. Как? Една бе, татинце. Само една ще бъде. Няма една. Една или нищо. О, този телефон. Избирай. Нямаме време. Ето. Не, връщаш едната. Веднага върни едната. Няма. Тогава нито една. Толкова. Не, една. Не. Избери си коя купуваме. Нищо. Две. Нищо. Две. Нито една. Хайде връщай двете коли и отиваме си. Няма. Добре, една си избери тогава. Аз искам... Вземаме този месец. Добре, този.